И какво става, хора? Аз съм Крис Gameplays и днес си направих едно survival, на което ще правя някакви... Нали, ще си оцелявам, ще направя поредица и както виждате тук тези айтеми, които съм си направил преди клипа, защото нещо бандикана ми беше бъгнат и трябваше да го правя и сега го правих и реших да снимам. Както виждате, тук си енчантнах преди малко някакви книги, които са от Malbag 2, Punch 1, Fater Failing 4, Fortune 2 и Unbreaking 3. Тук са разни работи. Ако се чуете какви са тия тулсове, нищо особено, значи носи ето този меч за зомбите, само че да се посълня на изи. И за ето този меч, този меч си го нося за идея, знам така, да бия овце, някакви такива работи. Тази кирка Efficiency 4, Fortune 3 и Unbreaking 3. Брадата ми е Unbreaking 3, Efficiency 4, лопатата ми е Efficiency 4. Сетът ми е, каската ми е Protection 4, Aqua Infinity 1 и Respiration 3. Честплейтът ми е Projectile Protection 4, Unbreaking 3. Гащичките са ми Unbreaking 3, Protection 4 и бутушките Fater Failing 4. Така, заваля дъжд газ. Зомби. Така. Вземе си смайт меча и... убил го. Така. Нямам храна, защо? Ще трябва хора да си търси. Така. Това може да не е залегло, обаче ще ми трябват и още колко и аз пък крави овце. Така. Пеко зомби, мах си. What the fuck, на един хит, сериозно. Holy shit. Yes. Още една, хайде. Така. Мари Крипър, долен, гаден, цинески. Фиалски, не! Ох. Не ме цели, аз съм добър. Бягай. Да се убием си. Не ме закача. Бягай. Чез. Аз трябва да влизам вътре. Само да убия това нещо. Давай. Взех го, да? Бягай се. Бягай надалеч. Сега ако умръш съм... Бах ти слабак. Ама това нещо влезе вътре. Така. Си взема това. И... какво прави ясно? Добре, ще си опека малко тая храна. Бах ти зомбитата. Така. Опа, 1, 2, 3. Така. Ще направя легло. What the fuck? Така. Ще направим едно легалце. Така. Ето така. И ще я сложа точно тук. Не, аз... Не. Затова. Гадно. Сега ще вземам това. Ще изчая малко да ми се зареди. Да ми се заредят сърцата. Абе, нещо. Атакувай. Да, сори, ако ми се чува мишката и клавиатурата. Сигурен съм, че се чува. Yes. Така.
ето че е сутрин и трябва да търся храна. Не ме закача. Аз съм лош. Така. И нека да ходим за храна. Файн, дарувам ли беше? Не. Това не било на копалната, да. Не мисля да бягам бързо да не се храна. Да, Форчан двойката ми помага повече с това. Трябва да намериш диаманти и да 2 пъти повече. В смисъл, знаете какво искам да кажа? Добре, мързя. Храна! Само не. Тая мощ храна. Не ме закачвам. Още храни. Така. Сега да убием това нещо. Това кокошко. Добре. Отивам сега до къщата. Само проверя тук нещо. Така. 32 екстрим, да си го направя. И много съм бил тъп. Що не съм отишъл нататък да видя какво е. What the fuck. Yes, има си храна. Не е много лаги. What the fuck. Добре, лагна нещо. Добре, спирам клипа за малко да видя какво се е случило и след малко се връщам. И хора, тук сме, просто почва нещо да ми крашва. Ето както виждате, почва ми лаги като на гъс. Вау. Добре, значи това ще е от мен. Много клипа ви е харесал. Моля, абонирайте се, лайкайте и чао.